Здравейте, патрулите на YouTube! Аз съм Тинтер, днес съм гената, защото Тинтер е Z. Това до мен е Васко, a.k.a. NS. И днес ще снимаме в Fantasy България. И да, днес ще местим главите в нашия шоп. И да, Васко, кажи здрасти. Хора, ще се върна след малко. Тук сме, хора. Сега правиме... What the fuck? Хора, няма да снимам на евента, ще се върнем след това. Добре, човек. Хора, върнахме се. Сега правим PvP. Не PvP-то. Какво PvP не гони? Защото преди имахме PvP и за това. Много ми лаги клипа, сигурно ще стане гаден. Хора, да. Добре, човек. Не мога да възприема. Когато играя с два профила в Майнкрафт, ми лаги по-малко. Какова? То пък, дай кирката сега, чупи го и това отгоре. На моменти лагва, на моменти спира. Що е така? Тук ще направя един крак. Не бе, сега ще ме видиш идеята. Не бе, човек! О, бать! Кое да ма кефи? Не ма кефи, естествено! Глед! Човек, тук ли си? Човек, ела горе, защото... Хора, ще се върнем след малко. Хора, тук сме, изясниме проблема. Явно става много. Така, просто. Тук ли? Или Стоунбрик? Ма го направи повече. Не така, не... Човек ти! Не! Гледай го. Човек, ако можех да такилна, щях да го направя. Хубаво, хайде да свършваме клипа, защото не ми се снима повече. Ела до мене. Да, хора, надявам се епизода хареса. Коментирайте къде сте абонирайте, дайте положителен мозък за този клип.